Здравейте, приятели! Добре дошли в кухнята на домашни вкусоти. Аз съм Теодора Титова. Днес ме виждате с тези съдове покрай мен, защото искам да ви разкажа малко повече за Nostro Chef. Това е Millennium Керамика Master Set, произведен в Италия от висококачествено керамично покритие. Ще ви разкажа малко повече за целия сет съдове. Имаме таван, ето тази, как изглежда. След малко ще ви ги покажа отблизо и ще споделя подробна информация за всеки съд по-отделно. Целият сет има 5 години гаранция. Представете си само, 5 години пълна гаранция от Nostro България. И добрата новина е, че имам промо код, който ще ви донесе 20% отстъпка от цената. Ще го намерите в описанието на видеото и най-вероятно ще изкочи тук някъде около мен изписан, за да не се объркате как точно се изписва препоръчка. Това е цял комплект за готвене, който може да използвате в ежедневието си за всякакъв тип гозби и приготвяне на храна. Един от огромните плюсове според мен, ако ме питате, а и всъщност като цяло, е, че покритието е незалепващо и може да готвите без мазнина или с много малка мазнина. Преди да обясня повече подробности за покритието, за слоевете, абсолютно за начина на употреба, само искам да ви кажа, че когато се здобиете с сета, трябва внимателно да го измиете с меката част на гъбичка, с малко препарат за миене на съдове и да подсушите. А при всяко първо готвене, говорим за първото готвене, е добре внимателно да нанесете абсолютно много тънък слой мазнина. Това е само при първото готвене. След това може да ползвате съдовете за готвене Nostro Chef без никаква мазнина. Самото почистване е супер лесно. Може да слагате в съдомиялна, но е препоръчително да почиствате на ръка. Съдовете са произведени в Италия, без компромис в качеството. Използвам Millennium Керамика Master Set от Nostro България малко повече от месец и мога да споделя реални впечатления от съдовете. Затова реших да направя и това видео, за да дам малко повече информация, защото в кратките видеа в Instagram и в TikTok това е малко трудно да стане. Т.е. да ви поднеса подробности относно високото качество. Ще започна да снимам отблизо, по-отделно, всеки един от съдовете и да споделям информация какъв е типа покритие, за какво може да го използвате. А ако стигне времето, ще направя и една кулинарна демонстрация. А ако не стигне, може да пишете в коментарите какво искате да сготвя и на кой от съдовете ще бъде интересно за следващи видеа. Всеки съд е изработен от лек, но изключително устойчив алуминий и е покрит с Eco OK Pure или, иначе казано, трислойно, нетоксично керамично покритие, без PFAS, BPA и тежки метали. Някои от съдовете са достатъчно подсилени с титан плазма или, иначе казано, титаниево керамичен слой, нанесен при 15 000 градуса по Целзий, който осигурява изключителна издържливост и дълъг живот. Това не е просто комплект. Това е система за готвене, създадена да служи години наред. Започвам представянето с тиган 24 см, който е подходящ за готвене на месо, зеленчуци и яйца. Той има алуминиево покритие и трислойно нетоксично керамично покритие. Допълнително е подсилен с титан плазма или титаниево керамичен слой, който е нанесен при 15 000 градуса по Целзий, който осигурява издържливост и дълъг живот. Продължавам с тенжерата с капак, която може да готвите различни ястия. Тя е с 24 см диаметър, изключително лека, компактна и удобна. Има същото покритие от алуминий, Eco OK Pure, трислойно нетоксично керамично покритие и допълнително подсилване с титан плазма,
което я прави много издържлива и наистина прекрасна за работа. Продължавам с един от моите любимци, който използвам най-често напоследък. Това е дълбок тиган, 28 см фи. С дръжка, подходящ за готвене на 6 до 8 порции храна. Многото плюсове при тигана, както и при останалите съдове от сета са, че могат да се слагат във фурната и така от котлона да ги сложите във фурната, да запечете ястие, което е супер удобно. Благодарение и на дръжките, по които няма пластмаса, например. Така, този тиган отново има титан плазма и Eco OK Pure покритие. Идва ред на тавата за печене, която има фи 28 см, подходяща за питки, мусака, зеленчуци, въобще сладкиши, всякакви, за баничка е супер подходяща, пробвах я вече, изключително лесна за работа, без нужда от слагане на много мазнина. Тя има 3-слойно нетоксично керамично покритие. Идва ред на тавата за пица. Тя е с размер 30 см. Освен пица, в нея може да приготвите фокача, бисквитки, различни видове сладки. А най-хубавото е, че не е необходимо да слагате хартия за печене или да мажете с мазнина, защото нищо не залепва по нея. Тествано, изпробвано и работи. Тавата е изработена от лек, изключително устойчив алуминий, покрит с Eco OK Pure или 3-слойно нетоксично керамично покритие. А пък това е мини съд за готвене и печене за суфле, лазаня или индивидуални ястия и порции. С диаметър 20 см, отново покрит с изключително лек, устойчив алуминий, Eco OK Pure, 3-слойно нетоксично керамично покритие. Дръжките на съдовете са от неръждаема стомана, изключително стабилни, ергономични и подходящи за фурна до 350 градуса. Съдовете имат индукционна съвместимост. Всички съдове за готвене, тегани, тенжери и мини съд са съвместими с индукционни котлони. Лека конструкция, удобни за ежедневна употреба, без компромис в качеството и изключителна здравина. Пълен диапазон от размери, от индивидуални порции до големи семейни ястия. Комплекта е с 5 години пълна търговска гаранция и 60-дневен тестов период. Подходящи са за всички видове котлони. Показах отблизо всеки един от съдовете и обясних подробно от какво покритие си, как може да ги използвате и така нататък. Ако имате въпроси, пишете в коментарите на това видео или в социалните мрежи или на лично съобщение, с каквото мога ще съдействам и отговоря.